изборния ден? Много добре. Гласувах за Диана Овчарова, защото очаквам, че през втория мандат ще направи много повече от това, което направи през първия. Как коментирате предизборната обстановка и протичането на самите избори? Хареса ли ви кампанията на опонентите? Ами, нямам представа за тяхната кампания, защото не съм ходил на никакво тяхно събиране и не съм чул какво предлагат. Слушам какво предлага Диана.